с поетика от Блага Димитрова, 1966 година. Всяко свое стихотворение ти създавай като последно. В този век, наситен с тронци, зареден с тероризъм, литнал с ултразвукова скорост, все по-внезапно идва смъртта. Всяка твоя дума изпращай като седно писмо пред разстрел. Врязан зов в зида на затвор. Нямаш право ти на лъжа. Даже на малка игра красива. Няма просто време да имаш твоята грешка сам да изправиш. Лаконично и безпощадно всяко свое стихотворение с кръв написвай като прощално. Арс поетика, Блага Димитрова.